Благодаря, господин председател. Аз мисля, че по-често трябва да се изслушват, и то спокойно, без предразсъдъци, тези от нас, които живеят в някои от 5-те страни с най-голяма ромска концентрация, а именно България, Румъния, Чехия, Словакия и Унгария. Между другото, колегата, който каза, че ромите векове наред са били преследвани, е донякъде прав. Очевидно в тези държави ромите са били по-малко преследвани, затова предпочитат и днес да живеят там. Но ние констатираме единодушно, че имаме нарастващ проблем, въпреки приетите програми, въпреки отделените финансови средства и въпреки усилията, които са системни и продължаващи. Ще се опитам да дам много скромен, много частичен отговор защо е така. Мисля, че ние трябва оттук нататък да търсим отговор на други, нови въпроси и да не се безпокоим да водим дискусия по най-деликатните от тях. Например, демографския ръст на ромските общности. Той проблем ли е? Може ли да се регулира? Отношението на ромите към образованието. Как да променим тяхното отношение към образованието? Ролята на ромските лидери. Как да повишим отговорността на ромските лидери? Границата между интеграция и асимилация. Какъв е изходът от тази тънка граница между интеграция и асимилация? Благодаря.